Ето ни в студиото отново. Добро утро, казвам на Стефан Тафров, на Румен Петков. Добре дошли. Добро утро. България повика на нашите зрители. Посланника си в Москва за консултации, след като преди това беше заявил официално, че няма основания да отзовава руски дипломати от страната ни. Компромис и действие, с което да се отклони натиска върху страната ни, да последваме останалите близо 24 държави, които вече направиха това ли виждате в това движение или нещо съвсем различно? Отзоваването на посланника за консултации в дипломацията, на езика на дипломацията е най-слабия начин за отговор на една ситуация. Това отзоваване се прилага обикновено, когато има търкания, просто търкания между две страни. Така че това е очевидно недостатъчна мярка предвид отговора на основните наши съюзници и партньори в Европейския съюз и НАТО. Освен това, не е ясно посланник, не се казва защо е извикан посланника. И също така трябва да се прави разлика между привикване за консултации на посланника, което е така знак на неудоволствие, да кажем, и сваляне изобщо на дипломатическите отношения, което е съвсем друго. Така че предстои да видим дали ще последва нещо по-сериозно. За сега България фигурира в международните новини като страна, която не реагира на това, което останалите, голяма част от повечето от страните членки на Европейския съюз и на НАТО фактически признават за държавен тероризъм от страна на Русия. Преди да разберем дали трябва да реагира, може би е важно да разберем дали има натиск върху нас да реагираме. И ако има натиск, от коя страна се оказва? От страната на Запада, който е взел в по-голямата си част това решение, или от страна на Русия, която казва, не дайте да ги последват, да ги следвате? Добро утро на още веднъж на нашите зрители. Аз искам да ви подаря един календар, който учебник по патриотизъм направиха го нашите младежи на АБВ. Всяка дата, той започва на 3 март, това е уникален. И всяка дата има значимо събитие. На днешната дата е роден Димчо Дебелянов. Вие сте сменили календара, като само римските императори са го правили това да променят месеците за началото на годината. Не, просто тогава се е възстановила българската държава. Разбрах и държавност. Да. И е нещо наистина уникално и се струва. Благодаря да бъде много. Ами, да започнем от поведението на Великобритания през последните дни. Аз съм на път да се объркам сега. Привикан ли е, отзован ли е, извикан ли е? Защото като разхвърляме по съзнанието на зрителите такъв терминологичен апарат, рискуваме да ги оставим във въздуха. Поведението на Велика Британия е еманация на българската проговорка «Някой ми изцапа гащите». Когато настъпи случая Брекзит, веднага беше казано Русия. Вчера в британския парламент служител на добилата скандална известност компания Cambridge Analytica казва, че всъщност Брекзит е манипулиран от тази британска компания. Случая Скрипал. Вчера беше пробита антидопинговата лаборатория на Велика Британия и без всякакви разсъждения отново беше обвинена Русия. Трябва да има някаква мярка в собственото бесилие и невъзможност да защитиш територията си. Мисля, че този натиск, който се оказва системно върху Европейския съюз, върху други партньори на Велика Британия, би трябвало да се ограничи в рамките на разумното. В британските медии, още в деня, в който въпросът беше разглеждан в Брюксел, България беше сложена в държавите, които ще изгонят дипломати, ще си приберат дипломати. Това е нецивилизовано. Аз не мисля, че Европейския съюз трябва да взима най-пошлите черти на Варшавския договор. Ако това е една от целите, трябва днес веднага да сме наясно на къде вървим. Има ли основания, господин Петков? Виждаме Великобритания, която казва, аз не споделям тези ценности, излизам от Евросъюза, но искам, без да ви представя конкретно и на всяка страна доказателства, не искам, но би било добре да споделите, да бъдете съпричастни към моето мнение и много държави го правят. Имаме ли причина да се съмняваме, че в това има някакъв друг подтекст, че се бута към конфликт, който идва от друга точка на напрежение?
Може да има такъв прочит, очевидно. Само да припомня, че това не е само мнение на Великобритания. Това мнение, този анализ на събитието, на тази атака с невропаралитичен газ, която не бяха засегнати само тези Скрипал и дъщеря му, но и мирни британски граждани. Това е атака на британска територия с невропаралитичен газ, производство на Русия, изобретен в Русия. Тази анализ на ситуацията, че най-вероятният извършител на тази атака е Русия, се споделя от огромното мнозинство от членовете на Европейския съюз и на НАТО. Страните, които споделят този анализ на фактите на Великобритания, представляват 450 милиона от 500-те грубо милиона граждани на Европейския съюз. Така че там са най-големите страни. Там, за моя изненада, се оказаха и страни, които аз не очаквах да реагират по този начин. Това са Унгария и Италия. Една по-близо до нас, извън Европейския съюз, една Македония реагира също. Тя изгони един британски дипломат. Така че ясно е, че тук става дума. България, впрочем, се присъедини към единодушното становище на Европейския съюз, че най-вероятно Русия стои зад този атентат. И тук е много важен въпрос за нашата страна. Как реагира спрямо тези факти, това, което имаме като факти? Дали си затваряме очите, дали се стъписваме, дали споделяме тези ценности, които заедно с нашите европейски партньори, или се страхуваме да го направим? Някакси трудно е да бъдем, как да кажа, частично бременни с европейските ценности. Има ли основания да се съмняваме в решенията, които взимат нашите партньори, с които споделяме едни и същи ценности? Да смятаме, че тяхното решение е недалновидно или неправилно? Господин Тафров казва на личните факти. Факт е, че до Солсбъри има такава британска лаборатория, която произвежда нервно-паралитични отровни вещества. В това число, аз ще си позволя да ви коригирам, Русия може да го е измислила, но го произвеждат редица държави. Първо. Второ, вече веднъж британски премиер излъга по най-циничния начин света. Като каза, Ирак произвежда ядрени оръжия. Дайте да атакуваме Ирак, за да ги лишим от възможността да станат заплаха за света. Ние се включихме юнашки, избихме десетки хиляди невинни граждани на Ирак, след което, разбира се, същия този британски премиер с половиността се извини. Значи, като казваме факти, аз мисля, че в случая позицията на българското правителство заслужава приветствие. Да, искаме доказателства. Другото са разсъждения от родена. Онези произвеждат ядрени оръжия, дай да ги изтрепем. Това са необосновани агресии, необосновани атаки, които водят до едно никому ненужно напрежение днес. И мисля, че България трябва да престане да бъде барабар Петко с мъжете. България трябва да престане да се държи като изпълнител на мокри поръчки. България трябва да има своя външна политика в рамките, разбира се, на избора, който сме направили на Европейския съюз. Но самия Европейски съюз трябва да осъзнае какви са му потребностите. Ако ще имаме такива ръководители като Жан-Клод Юнкер, които имат абсолютно неадекватно поведение, и това мисля, че се видя по един, за съжаление, безпардонен начин във Варна, ние трябва да се замислим дали самото ръководство на Европейския съюз не ерозира европейските ценности. Ще отидем накрая и към срещата в Варна, но имате предвид пресконференцията ли, като казвате? Цялостното му поведение. За него има редица клипчета, които показват едно ларш поведение, на което би завидял и покойния Елцин. Уморително да се спори за факти, действително. Версията на Великобритания се сподели, пак повтарям, от огромния брой членове на Европейския съюз и на НАТО. Френският президент каза, френските тайни служби стигнаха до същия извод, каквито и британските. Германският канцлер каза същото и така нататък. Това е един момент на изпитание за България. Точно това искам да попитам. В споделянето? Вижте, България направила своя ценностен избор, присъединявайки се към Европейския съюз и НАТО. В такива моменти, тук става дума, пак повтарям, за държавен тероризъм от страна на Русия. И за нищо по-малко от това. Когато в лицето на един държавен тероризъм ти се колебаеш, не знаеш как да реагираш,
започват да се засилват тези стереотипи, които имаше към България по време на студената война, като 16-та република на Съветския съюз. Това е нещо, което много ни пречи в нашите усилия да попаднем в сърцето на европейската интеграция. Защото в момента в Европейския съюз стават много дълбоки промени. Голямата опасност е България да изпадне от центъра на европейската интеграция, от сърцевината, и с подобно колебливо поведение в такъв много важен момент, ние буквално не обслужваме своите истински национални интереси да попаднем именно сред основните страни членки на Европейския съюз. От една страна национални интерес, разбира се, веднага да бъдем в Европа, да бъдем с силни партньори. От друга страна, всяка държава е на различен хал. Ще ви кажат нашите зрители. Ние граничим с Турция. Турция в момента е много близка с Русия. Имаме някакви традиционни връзки и други определящи важни фактори, които ни свързват с Русия. Въпросът е, ако виждаме, че това нещо би могло да доведе до конфликт, кое е по-малкото зло? Това вече довежда. Въпросът е, ние знаем ли докъде ще стигне той? Не може. Значи, ние трябва да заемем принципна позиция. Оттам нататък ние можем вътре в Европейския съюз да бъдем сред страните, които искат един или друг подход спрямо тази ситуация. Но ние трябва ясно да се определим спрямо сегашната ситуация. За това става дума. Искам само да добавя нещо. В момента много важни наши национални цели са присъединяването, например, към Шенгенското пространство и към еврозоната. Един от основните проблеми за присъединяването към Шенген е политически. Това, че Шенген значи, както по-добре от мен знае господин Петков, споделяне на данни между нашите тайни служби и тайните служби на страните от Шенгенското пространство. Когато няма доверие към една страна и нейните тайни служби, присъединяването към Шенген става по-трудно. С това си колебливо поведение, в което ясно има индикации, че руското влияние в България е силно, и когато се погледнат класациите за свобода на медиите, в които България е след 100-то място... Губим ли доверието на европейските партньори? Така? Господин Тафов, стремеж ви да говорите сам, ме кара да си мисля, че сте объркал студиото на 4 км от тук. Има други бели студия, където водещите са бяло и където бихте реализирали тази си идея без всякакви задръжки. Като говорим за факти и като говорим за държавен тероризъм, да си спомним, че България беше обвинена в атентата срещу папата. Беше обвинена в държавен тероризъм. С една жестока машина съсипахме човешки съдби, ликвидирахме Сергей Антонов, по-късно папата ни се извини присъствието на президента Първанов, защото тогава също без всякакви доказателства, нещо повече, тогава поне имаше свидетел. Жалък свидетел, лъжец, но свидетел. Сега нямаме нито свидетел, нито улики, имаме едно голословно твърдение. Така че, нека поне ние българите, които сме пострадали, от тогава България загуби милиарди долари. Ама интересен паралел направихте, защото никак не е интересен. За постановка ли говорите? Никак не е интересен. Аз не случайно посочих няколко примера в поведението на Великобритания, които меко казано будят съмнения. Така че, да се твърди, че има факти, да се твърди, че това са аргументирани доказателства, да се твърди, че има държавен тероризъм от страна Русия, България беше обвинена по същия нелеп и циничен начин за атентата срещу папата. И нека когато се включваме в такива надкряквания, без грам аргументи, без грам доказателства, все пак да си даваме сметка, че има и утре. Какво казвате с това? С позицията, в която се намираме в момента, трябва да се запази такава и да не се променя. Аз мисля, че министър-председателя беше достатъчно категоричен. Ние искаме доказателства. И българското правителство под никаква форма не трябва да променя тази си позиция. Защото ще се върнем после към онзи случай, извиненията с половиността, след като ликвидирахме десетки хиляди невинни граждани на Ирак, с обвинението от същото правителство на същата държава, че там имало ядрени оръжия. Колко време имаме според вас, за да се определим? В контекста на доверието на европейските ни партньори, ви питам. Времето изтича, буквално. Трябва да това решение да бъде взето в следващите дни, защото оставаме буквално в мнозинство. Пак казах, 450 милиона граждани на Европейския съюз, техните правителства изтеглиха дипломати, 50 милиона, между които 7 милиона българи,
се суетят и не знаят какво да правят. Това е. Когато това бяхме ситуация. Обвинени в атентата срещу папата, бяхме сами. И тогава се оказахме прави, честни, почтени европейци. А като говорим за време, ще ви дам това пликче да го отворим на 9 май, на 7 май, на 8 май и да видим колко време сме имали, колко време сме нямали. Пликчето, впрочем, е посветено на 140 годишната от освобождението на България, където 70 хиляди руснаци оставиха живота си тук. Добре, благодаря ви. Последен въпрос, който правя съвсем малък клин към срещата във Варна, където знаем премиера Борисов в ролята на домакин срещна Турция и европейските институции. Може ли да се помисли България да инициира такава среща между Русия и Европейския съюз на фона на това, което се случва? И това да бъде така, една позиция. Сред няма, трудния компромис, който няма, търси. Отношенията с Русия са толкова на ниско равнище, че няма условия за подобна среща в този момент. Вие вярвате ли, че не? Аз съм убеден, че това е повече от необходимо. Аз виждам, че редица на западни държави в момента са на път да заобичат Северна Корея с пълна сила и това е добър знак. Аз виждам, че когато повече от половината държави от Европейския съюз агресираха Турция за правата на човека, за журналистите, за академичните среди, за съдебната система, днес този диалог е повече от необходим и българското правителство заслужава поздравления за това, че го организира. Убеден съм, че диалога е пътя на решаването на проблемите и сега е момента българското председателство да поражи, да покаже гръбнаш хорак. В едно изречение, има ли опасения от глобален конфликт след този случай? Ами разбира се, че има новината от тази сутрин е, че само прекия контакт между началниците на генералните щабове на Съединените щати и на Русия, защото американския генерал се е обадил на руския и го е предупредил, че руски наемници са на изток от Ефрат, което се контролира от подкрепените от западната коалиция сили в Ирак, в Сирия, са на път да се сблъскат с американски части. И се повтори същата ситуация, при която бяха отбити, не знам, десетки руски наемници преди няколко седмици. Така че подобна ситуация вече е на лице. Поведението на Русия с така безогледното поведение на Русия, което започна с анексията на Крим преди 4 години, премина през хибридните атаки към западните страни и включително и България. Това, че господин Тафов върка Ирак с Сирия, ме кара да се забавлявам. Ме кара да се забавлявам от сърце. Господин Петков. Не можем да продължим този разговор. Благодаря ви много за него.